Бил си на друго любопитно място, в Гватемала. Там е страхотно, наистина. Много напълнено, насипено с история също така, защото Мексико, този район, Юкатан, Чиапас, майската цивилизация е уникална. Там бях на пирамидите. Препоръчвам го, защото Тикал. Това са пирамидите на Тикал. Една от най-високата пирамиди е там от майската цивилизация. Също така Атитлан. И има много вулкани. Аз за първи път видях жив вулкан да изригне пред мен. Това е вулкан де Фуего, вулкана на огъня. Близо ли беше или? Да, реално имах много голям късмет, защото има хора, които те се изкачват. Трекинга е 2 дни. Атакананго е на вулкана, който се изкачваме, за да видим вулкана де Фуего, той е съседния. Те са не повече от 4000 метра. Но там времето е много променливо. И изведнъж долу много топло, обаче вече като се качваш нагоре, то е от лава, самите камъчета са точно от лава и направо и то се вижда вечерта. Реално то през деня също, но там през деня виждаш само пушеха. Но вечерта и като изригва, и той изригва на 7 минути горе-долу. И е нещо величествено и го пожелавам на всеки. Това да го видиш на живо е брутално. Как му заблестяха очите само при мисълта. И в Гватемала ми се приходи. Петър. Между другото, колкото повече пътувам, усещам тук по нашите земи имаме толкова богата история и от траките, и писмеността, която ние сме много наистина древна цивилизация, трябва да се гордеем и по някакъв начин трябва да сме единни, защото и когато сме били езичници, после се обединява като една религия. Писмено сме дали на всичките славянски народи писмеността. По някакъв начин имаме толкова древност, над 3000 години и преди това, преди трахите, Второто царство, което е толкова сме пълни с история и трябва някакси да имаме това самочувствие, защото ние сме наистина като всички големи цивилизации. Малко сме на много голям кръстопът, затова е малко по-сложно, но го имаме това нещо, защото наистина сме дали много. Така че трябва да го знаеме и да си имаме това, защото колкото повече пътувам навсякъде, примерно пирамидите и в Азия, и в Латинска Америка, те са направени от един архитект, реално, но преди просто са били планетарни. Всички са вярвали в планетарната енергия и после променят физическо, нали? Но Слънцето е Господа, 4-те евангелисти, това са сезоните, 12-те апостоли, зодиака или 12 месеца, но това е друга тема. Това е друга тема. Цениш си корените, обаче връщаш се често тук в България? Да. Обожавам зареждане. Все пак по някой път някак си днешно време е много и тук става едно динамично, но важно е хората да си запазим по някакъв начин нашата си енергия. Да не искаме да приличаме на някой друг. Това е много важно. Идентичността. И тук все още на Балканите го имаме. На другите места са малко прекалено глобализирано навсякъде и по някакъв начин сега е момента да се пътува, защото след около 10 години сигурно всичко тотално ще се глобализира още повече. Ще си браним балканското. Точно така, но има го този характер. Тук все пак сме конспиративни, по-различно мислене и този характера и точно сме между изтока и запада и затова може би си имаме едно истинско все още и затова трябва да се запазваме, защото все по-малко става малко хора. По-младите не искат да правят семейство, но трябва да има развитие. Пожелаваме ти хубаво лято и да се насладиш на България. Благодарим ти, че попътувахме с теб тази сутрин. Вие останете с нас, уважаеми зрители, защото ще разберем за фестивалната мода с нашия стилист, разбира се, Антония Йорданова. До след малко.